Да. Цецо, работи ли всичко? Да, работи. Хоризонталния работи, вертикалния работи, двигателя работи. Чакай. Айде, пускай да лети. Пускай да лети. Я, запали. Спри двигател. Мамо, Не е много. той полетя. Аз полетях. Я да те видя. Помахай на фотоапарата. Нещо. Какво се случи, Цеци? Падна батерията. Да, ама ти като управление какво стана? Изправих го, но той дадох прекалено много нагоре Прекалено много. и той направи лупи. Да, отринкрияш, скачнах много. Сега, я провери дали всичко още му работи. Двигателя? Двигателя работи ли? Тя поигра. Стоп! Стоп. Певото. Стоси. Много. Май това беше за днес. Ще ли си го залепиме, да поритаме матч и после той ще изсъхне през това време? Да. Добре. Аз мога